Да, виждам всички тези артефакти, които са свързани с важна дата, 6 септември, Съединението на България. Друга важна дата, знаете всички, 22 септември, независимостта на България. Виждате в едно от местата, където историята оживява. Се намирам, това е Националния военно-исторически музей. Този път в професионалистите имам точният учител, заместник директора на музея. Здравейте, Диана Костова. Здравейте, добре дошли. Много ми е приятно, много ви е хубаво да се разходим, да направим една виртуална, жива разходка в вашия прекрасен музей. Но, Диана, как започна? Как стана? Музейен работник ли е правилно да кажа? Музейен работник, музейен специалист. Ами, интересно, музеят наистина е прекрасен, но преди 15 години, когато аз започвах работа тук, не бях толкова сигурна, че музеите са нещо толкова любопитно, на което човек трябва да удари вниманието си. Все витрини виждаме, предполагаме някакви снимки, някакси скучно звучи. Безспорно хората преди 15 години, част от тях и сега, живеят с идеята, че музеите са едни застинали институции на памета, в които се съхраняват експонати, строги, дами и господа се карат на посетителите да не пипат, да се пази тишина. Разбира се. И в един момент аз съвсем случайно прочетох обявата на Националния военно-исторически музей, където се говореше за съвсем други дейности. За създаване на големи публични събития, за активна работа с публиката. И това изключително много ми заговори. Кандидатствах, приехаме и от момента, в който почнаха работа тук, магията някак сработи и не съм си помислила да сменям професията след това, защото наистина си дадох сметка, че музеите са всъщност местата, където историята оживява. И аз сега това си мисля, тук сме до един от, как се казва, секторите в музейното изкуство. Как се помни абсолютно всичко? Ти си била музеен работник, разказвала си беседите преди да станеш заместник директор. Как помниш всичко, не забравяш, разказваш всичко? Какво виждаме тук? Значи тук се намираме пред витрината, която разказва за възстановяването на българската държава след Руско-турската война. Виждаме едни изключително красиви експонати. Сред тях са лични вещи на княз Александър I, първия български владетел, който е и най-големият дарител на музеят, защото след смъртта му с вагони в България се завръщат неговите лични вещи, които са дарени в последствие на военният музей. Трудно се помни, няма да ви лъжа. Наистина ние сме един изключително стар, един от най-старите музеи и един от най-големите музеи в страната. Фондът ни е над 1 милион, 28 хиляди са културните ценности, които са изложени в залите. Не е лесна работа да бъдат запомнени, не е лесна работа да бъдат наместени в големият исторически разказ. И това е едно предизвикателство, пред което колегите ми тук в музея се изправят всеки дневно. Сега, ако трябва да стана музеен работник, какво трябва да направя, какво трябва да уча и като дойда, ще ме изпитвате ли сега тази брошка, знаеш ли каква е? Тази сади, тук тези други на метала, които са този манифест. Ами със сигурност ще се мине. И през това и ето тук вече виждаме лек проблем. Това не е манифест, това е албум със снимки. Но всеки... Голяма хубава корица има, добре. Изключително красив албум със снимки, но безспорно преди един музеен специалист, музеен екскурзовод да започне да води беседи с посетители, той минава един дълъг период, в който първо сам подготвя своя беседа. Защото историческият разказ е хубаво така да ти идва отвътре. Всички знаем, историята са неоспорими факти, но всеки има малко или повече свой поглед върху тях. Не случайно и за нас като екип е много важно музея да се превърне в среда, в която ние да дадем фактите, но всеки посетител да може да формира сам мнението си. Именно заради това работата на екскурзовода е толкова отговорна, защото той трябва едновременно с това да е безпристрастен, да бъде уверен в знанията си, да бъде подготвен за провокации, защото още в университет един от преподавателите ми казваше, като скачите във влака, никога да не казвате, че сте историци, защото българският народ е абсолютно професионален в две неща – футбола и историята. Всички са твърдо убедени, че те най-добре познават нашето минало и са склонни да се борят за това. Наша цел пък тук, в музея, е да ги убедим, че миналото е хубаво да ни обединява, а не да ни разделя. Да продължи нашата обиколка и си мисли, спомниш ли си първия път, когато трябваше да имаш беседа, да обясниш, да разкажеш, имаш ли вълнение, притеснение? Имаше огромно вълнение, защото
Когато започнах работа, при мен нещата се случиха прекалено бързо, не толкова бързо, колкото се случват в момента, поради факта, че имаше много малко хора, които владееха английски език в музеят тогава. Това още нещо важно, да не само на български, вие водите беседите и на други езици. Разбира се. Хубаво е наистина да се отбележи, че посетителите търсят беседи на различни езици и английският за екскурзоводите поне е доста важно условие. И така, аз бях от една седмица на работа, когато изведнъж на мен ми се наложи да водя група в музея. Шока беше голям, ситуацията беше потъни или изплувай. Ами изплувах. Да ви кажа, наистина стресът беше сериозен. Ние сме се постарали в експозициите да обърнем внимание на различните видове публика, на мъжете, на дамите. Защото наистина, както казват, ако на мъжете ще са им интересни оръжията, на дамите биха им били интересни текстилът, униформите, знамената. Всъщност ние тук сме в едно знаково историческо време, тук показваме всички усилия, които българският народ инвестира в извоюването на своята свобода. Децата обаче са една особено любопитна публика, която фокусира вниманието си върху абсолютно неочаквани неща. И всъщност тук седим пред един от топ любимите експонати на нашата детска публика. Може да видиш номер 23 и да ми кажеш какво е според теб това. Така като гледам, може би някакво тефтерче. Много ми прилича на тефтерче. Може би някой като да се записва, ето сега си говорим за освобождението, може би като такова на Иван Вазов, на Христо Ботев. На мен на тефтерче ми прилича, така останало напоено с историята. Така е, да, звучи. Мъничко джобно, да. Като от фронта. Записки от фронта. Чувала съм и вариант, че това всъщност е един от камъните, които българите хвърлят от шипка срещу пълзящите такова османски войски. Истината обаче е малко по-изненадваща. Това всъщност е хляб. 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 Филийка хляб, суха, която е случайно намерена като бонус експонат в една от униформите, които постъпват в музея. И тук се срещна с това, което ми каза, че работят толкова много различни хора. Има такива, които трябва да докажат, че това е абсолютно филийка хляб, да докажат всеко едно парче, че е част от историята, нали така? Точно така, да. Това е работата на музейните специалисти, които се занимават с проучването и описването на експонатите. Както вече ти споменах, нашия фонд е огромен, той се съхранява в отделна сграда, в която работят предимно историци и художници, които пък се занимават с консервацията. И работата на тези историци е да проследят пътя на всяка една от тези вещи до фонда. От кого е дарена, по какъв начин е дошла в музея, по какъв начин е дошла в човека, който я дарява в музея. Доколко можем да бъдем сигурни в достоверността, защото има хора, които са склонни по някакъв начин да инвестират повече така емоции, отколкото реални факти. Или се опитват да манипулират историята. Се опитват да манипулират историята по този начин. Сега си мисля другото. Има най-различни групи. Ето казва, едните им харесва това, други им харесва нещо друго. Как определяш и разбираш кога 5 минути на тази експозиция, 10 минути на другата. Ти трябва да си, може би, като психолог с групата, която развеждаш. По принцип е много важно психологическите аспекти на музейната работа. В по-големите западни музеи дори работят истински психолози, които консултират създаването на експозициите. Защото ако ми говориш 15 минути на първата витрина, аз може да ми стане скучно, да си кажа, оле, трябва да обиколим цялата зала, до кога? Вероятно е и това пак споменаваме, да. Имам различни звукови ефекти, в момента се чуват вълните на Дунав, който заради руските лодката войски са прокосявали и са сето такива лодки. И това е истинска такава лодка? Това е съвсем истинска, автентична лодка, да. Сега това е хубавото на вашия музей, че тя е това. Аз мога да пипна лодката, предполагам децата. И виж, никой не ти се кара. Да, никой не ми се кара. Но децата не ми харесва точно това, ето мога да си кажа. Това е истинска лодка, ето чуваме, наистина потапяме се в атмосферата. Точно това е целта за нашия екип, да потопим хората в атмосферата. Работим все по-активно и по-активно в тази посока. Успяваме ли да докажем, че музея не е това старо място, където времето е спряло? Някак си раздвижи се музея. Това е наша основна мисия. Смятам, че нашият музей е така един от стожерите на това музеите да бъдат отворени към публиката, да бъдат средища за култура, за дебат, за събиране на младите хора и запознаването им с фактите от миналото. Стигаме тук до едно, може би, много важно и знаково място. Виждаме под портретът на Васил Левски. Предполагам, отделя се особено внимание на това място. Безспорно се отделя особено внимание на това място.
Истината е, че за голяма част от посетителите ни това е един от фокусите на нашата експозиция. Музеят ни съхранява косите на Васил Левски, неговия личен револвер, тащчето му за вода и кръстчето му. Любопитен е пътят на тези експонати до нашия музей. Косите си Левски повечето от нас знаят, отрязва сам, когато решава да се посвети на борбата за отечеството си и ги дава на своята майка, за да ги пази. Майка му ги пази до смъртта си, непосредствено годините около освобождението, и след това косите остават за съхранение в сестра му Яна, което също ги пази още няколко години до момента, в който българската държава вече до такава степен укрепнала, че е започнала да изгражда своя пантеон от национални герои. Левски е придобил величието, което има и днес в българското общество, и тогава сестра му пише едно писмо на министърът на просвещението, с което му изпраща косите на брат си и му казва, че той трябва да реши къде да бъдат запазени косите на този мъченик, който е увиснал в покрайнините на София, столицата на вече свободна България. Каза, че водиш беседи и за деца. По-специфично ли при децата и особено когато трябва да им предадеш, може би да им разкажеш за един герой, който те много са чували и много обичат, предполагам, Васил Левски. Безспорно е по-специфично, защото техните реакции са много по-искрени, много по-автентични. Това е първия супергерой, както те го наричат, с когото се срещат като истинска историческа личност, и тук тази личност се изправя пред тях много по-живо, отколкото на страниците на един учебник. И не случайно реакциите им са изключително въздействащи, защото аз лично, водейки веднъж група пред витрината на Левски, докато им разказвах, видях как всички тези деца, които ме слушаха, не говореха, не се бутаха, както правят твърде често детските групи, те слушаха без да продумат, и в един момент спонтанно всички коленичиха пред витрината. Аз, докато ти го разказвам, кожата ми настръхва. И всичките деца тук пред витрината. Коленичиха пред витрината. И аз не знаех как да продължа наистина да говоря в този момент. Аз съм готов за предизвикателството. Виждам доста неща от историята. Деяна, ще ме изпитваш ли, какво си подготвила? Ами, това е част от една наша образователна програма за българското средновековие. Както казахме, в музеите по принцип не се пипа, затова ние много държим да предоставим на децата възможност и да пипнат. Аз много обичам да пипам, като малък майка ми казваше пипа, защото всичко трябваше да пипам. Така, ето сега е идеалната възможност, но все пак идеята не е просто да пипам, а да учим и нови неща. Затова да, ще те препитам лекичко. Според теб какво е това? Е, това е меч. Взимам го. Айде, за да сме по-в духа на историята, ще кажа сабя, може би. Защото меч ми е малко като в рицарството. Ето, мога да извадя, нали? Разбира се, да. Няма да ми се караш, каза, че няма. Няма да ти се карам. Сега хубаво е да останам с всичкият набор пръсти, защото все пак това е оръжие. Тук се учим, че оръжието, освен интересно, любопитно, понякога красиво, е основно опасно. Да, и така виждам, че става за... Сега, разбира се, това са експонати, които са специално предвидени за работа с деца. Едва ли бихме могли да се нараним с тях, но искам така да те похваля специално за това, че се самокоригира. Това е саби. Каква е разликата между саби и меч? Ние винаги казваме на нашите малки посетители. Ти би ли могъл да се включиш тази информация? Сега, без да съм подготвен, сабията според мен е разликата, това, че може би е по-дебело острието. Другото, което е, може би в формата, която е в края, тук тази извитата част, която е. И мечът, си го представям повече при рицарството, може би няма тази дъга на края. По-прав си го представям малко като екскалибур на крал Артур. И всъщност основната разлика е, че сабите са едноостри, а мечовете двуостри. Мечовете са прави и сабите извити. Това всъщност иначе също от времето на рицарите, просто събитията се развиват тук, на Балканите. Това е едно от типичните оръжия, които ползва прабългарската конница. Това е номадско оръжие, използва се от кон. Виждам, че е и тежко. Тежко е. Нещо друго, което ми се ще децата да запомнят тук в музея, е, че тази работа не е лесна, оръжията тежат. И реално, и метафорично, и трябва да се отнасяме с нужното уважение. И го прибираме, за да може да няма пострадали при заснемането на този материал. Друго да, минаваме към едни, надявам се, по-безопасни неща. Това ли да е? Това какво е? Това предполагаме лък. Няма... Това е лък.
И тези от нас, които го имат баби и дядовци на село, вероятно сме си играли, правейки опити да си направим такъв. И аз така търсих пръчка специално да се огъва, гледах ето така. Дрявово дърво. Точно така. Разбира се, но сега аз като един известен филмов герой ще ти кажа, че това не е лък. Ето това е лък. И можем спокойно да покажем разликите между двете оръжия. Това е обикновен прост лък, а това е рефлекса лък. Ето можеш да го разгледаш. Рефлексният лък се използва от прабългарите, отново номадско оръжие е значително, значително по-съвършен. Няма да го щупиш. В своята направа няма да го щупиш, тъй като той е допълнително подсилен с различни материали, нарича се още съставен. Ако тук имаме само дървото и тетивата, тук имаме усилване с животински сухожилия, с кожа. Оръжието е много по-съвършено, много по-далекобойно. Не случайно прабългарите са били известни с това, че са много по-добри войни от славяните. Правят ли се аналогия децата? Ето сега, държейки този лък, си мисля за Робин Худ, за стрелбата с лък и всичко. Правят ли такава аналогия? Да, децата правят всякакви аналогии. Сигурно си го слагат и така, като по филмите, нали така сме гледали, предполагам. Или интересно ли наистина? Сега, не са си го слагали така, вероятно това се дължи на факта, че те чисто така като височина ще им се влачи това оръжие за разлика от на теб, но безспорно проявяват огромно любопитство към всички тези предмети. Има и стрели. Има стрели. Тук това, което обсъждаме с децата, е от какво са направени тези стрели. Виждаме острието най-важното, да, което е, за да може да пронизва от някакъв специален метал, но самата пръчка, това, което виждам, Мартин Стоянов, оператор, ще ви покажа, са и специално изработката на края, за да може да пасва на тетивата на лука. Да. И разбира се, имаме тези стабилизатори, които обикновено са от пара. Всъщност, ние съхраняваме единствено металните части, върховете на копията, върховете на стрелите. И като казах копия, нека да ти покажа още нещо. Ето това е едно копие, да, на което има закачена какво? Конска опашка. Точно така, конска опашка, защото тя е един от символите, с които свързваме прабългарите. Това е едновременно и оръжие, и знаме. И е много важно в разказа за българското средновековие, за животът на прабългарите. Не, наистина ли децата, виждайки тези неща, ще остане повече от тях от историята? Защото аз и сега след този разговор ще остане завинаги разликата, която аз се досетих, макар и не чак толкова за сабя и меч, но ето ти ми каза, че разликата е точно в това, че е с С двуостро заточване и с едностран. Децата? Децата го запомнят точно защото са тук, на място, могат да го видят, могат да го пипнат, могат да направят сравнението с експоната в витрината, експоната, който е в ръцете им. Могат по този начин да се създадат свои лични спомени, могат да се снимат, разбира се, и да си отнесат спомена вкъщи. И по този начин, чрез забавление, наистина те научават много повече. Да, обаче аз си мисля, децата сега в новото време, дали им е интересно точно това да видят? Не искат ли да е 3D, да е онлайн, да е изкуственият интелект по някакъв начин? Не е ли това много далече и пак е музейното, там пак прашасалото? Не искат ли нещо по-интерактивно? Помислили сме и за тези деца, нека ти покажа. Имате интерактивна част. Имаме интерактивна част, нека и се стремим да бъдем все по-интерактивни. Добре, нека да я видим. Заповядай в нашата, може би най-съвременна, най-впечатляваща времена изложба «Белезите на войната». Какво е толкова модерно, различно? Тук се опитахме да създадем не просто експозиция, да създадем едно пространство за изживяване, използвайки всички възможности на съвременните технологии. Посетителите имат възможността да видят раздвижени снимки, да видят различни видеокадри и по този начин да се запознаят първо с мирния живот от края на 30-те, началото на 40-те. Как се подготвя една изложба? Как избирате тук ще бъдат тези кадри? Тук ще бъде такава голяма видеостена, където ще има други кадри? Ами, изключително дълъг процес е, ако трябва да бъдем честни. И както повечето процеси, искащи повече информация, започва в библиотеката. Събира се екип, който се запознава с цялата информация, проучва наличните документи. След това най-важното, разбира се, е да решим какви експонати ще влезат.
Както се вижда в тази експозиция, експонатите не са много. Това не е като нашата постоянна експозиция. Тяхната цел е по-скоро да играят ролята на едни акценти, които да пробуждат чувства в посетителят. Да създадат усещането за уют на един красив... Някой ще ми вдигне ли, ако вдигне слушалката на този телефон? Ти ми кажи, едва ли. Никой не се обажда. Никой не се обажда, но за съжаление, лошите вести са на една крачка разстояние. Не ти каза, че мога да пипам, аз затова се не опипам и никой не ми се кара. Ами, никой не ти се кара, но тук е вече защото ми си с връзки. Добре. Принципно, посетителите все пак трябва да имат, разбира се, едно на ум, че това са експонати на много години, които трябва да бъдат пазени. Никога не сме имали проблеми, ако трябва да бъдем честни, защото нашата публика подхожда с нужното уважение към експозицията ни. И както бях тръгнала да ти казвам, лошите новини наистина са на едно телефонно обаждане разстояние, защото след тази завеса тонът на експозицията рязко се променя. И това е търсен ефект, защото идеята ни беше да покажем на публиката по какъв начин животът на софиянци претърпява един драматичен обрат с началото на бомбардировките над София. И кой решава, пак се връщам този въпрос, тук ще има завеса, тук ще има телефона, който, както казва, че всичко е на една ръка. Това екип от хора се събират и... Това решава екип от хора, кураторите на експозицията, които обмислят всеки един детайл. Обмислят какви да бъдат експонатите, обмислят какъв да бъде духа на експозицията, как да изглежда тя. И сега сме готови да преминем през тази завеса, която показахме, за да се потопим в този друг по-различен свят, нали така? Точно така. И какво правят сега посетителите? Отмятат завесата и къде отиват? Посетителите отмятат завесата и се озовават в един променен свят. Свят на руини. Свят, в който столицата, красивият ни европейски град, е потънал в развалини. Те могат да научат изключително сърцераздирателни истории, записани от известни български актьори, които да им разкажат за тези първи най-стряскащи дни от бомбардировките на столицата. Могат да видят осколки, могат да видят наистина дребни символни експонати, които да им разкажат повече за този период. И могат... Да. Точно да, знаех си, че това ще ти направи впечатление, да. Могат да видят буквално как самолетите прелитат над главите им и сеят бомби над града. Виждам ги и тук наистина всички сетива сте обхванали. Очите, по някакъв начин и слуха, емоцията, духа и наистина малко това плашещо, този страх. Плашещо е, войната наистина е едно от най-страшните неща, които може да се сложи очи на едно общество и е наша голяма отговорност. В крайна сметка да напомним този урок, за да можем да научим най-накрая, надявам се, поуките от него. Не харесва ли им на децата? Искат ли всичко да пипнат, да видят някакси по-близо ли? Това не, са новите технологии. Като цяло са по-респектирани. Децата, както и ти сам каза, това е малко по-плашещо, по-респектиращо ги пространство, но не случайно ние сме помислили и за тях. Имаме специални тъчскрин приложения и сега ще те заведа да ти покажа. Точно, значи тук можеш да видиш наистина новите технологии. Големи телевизори, където има картина, която могат да я погледнат там с самите бомбардировачи. Виждаме вече новите технологии. Те как влизат в музеите? Променят ли се с новите технологии? И това някаква битка на поколенията има ли? Не бих казала, че е битка на поколенията, по-скоро това е начин да държим ръката си на пулса на времето и да отговаряме на различните изисквания, защото може би не най-малките деца, но със сигурност за тинейджерите е много важно не просто да пипнем лъка или сабята, както имаше ти възможност, а да пипнем екрана. И за нас беше важно това тяхно удоволствие да бъде наистина превърнато в нещо полезно, да ги запознае с информацията по един достъпен и все пак вълнуващ ги начин, като за създаването, за създаването на това приложение стоят стотици часове работа, тъй като то показва всъщност маршрутът на бомбардировките над столицата. Нашият екип разработваше всеки един от тези удари, къде точно е минавал самолета, защото ще видите, че всъщност приложението чертая точния маршрут над града и откъде. И се вижда наистина откъде са минавали и всичко е толкова интерактивно и истинско и живо. Така е и е поднесено по съвременен начин, който го прави значително по-достъпен до подрастващото поколение, по-разбираем и надяваме се по-лесен за запомняне.
Много ти благодаря, че ме потопи в работата на музейния работник. Явно има още много, което може да се каже и да се обхване. Но на финала, на теб като човек, коя е професията, за която ти е интересно да научиш повече? Ами, редица са професиите, за които би ми било интересно да науча повече. Но знаеш ли, всъщност, може би най-опитно за мен би било да науча повече за професията на IT-инженерите. Това не е случайно, аз живея вкъщи с един такъв и до ден днешен не съм на 100% сигурна какво точно прави, така че разчитам, че ти ще ми помогнеш. Добре, значи ще разберем какво работи съпруга ти, за да покажем нашите зрители специфичната професия на IT-инженера. Гледайте и следващия път професионалистите има защо.